Здравейте всички, аз съм Камен Жижанов, психологичния влогър и съм тук да ви говоря за вътрешното аз. И не, спокойно, това не е нещо, което ще ви накара да се запитате кой сте в 3 часа през нощта и ще се чудите дали да продължавате живота си и дали не сте били фалшив човек през целия си живот до този момент. Добре да е. Може би малко точно това ще ви се случи в това видео, но за това обичам да говоря. Едно от нещата, за които се замислях за самия себе си е, че ако аз бях телефон, щях да съм от тези телефони, които постоянно са сложени на Airplane Mode, защото не искат никой да се свързва с тях. Нека да говорим за вътрешното нас и за това как се свързваме с другите на база на това. Днес чух една страхотна история, която започва така. Представете си следната случка. Седите си спокойно, пиете си чашата кафе. Някой ви бута. Чашата ви кафе се разлива. Защо се разля кафе? Сега може някой от вас да каже, защото ме бутнаха, защото бях невнимателен, някакви такива отговори. Не чухте въпроса. Защо се разля кафе? Защото в чашата имаше кафе. Ако имаше вода, щеше да се разлее вода. Ако имаше, знам ли, портокалов сок, щеше да се разлее портокалов сок. И сега, това всичкото сигурно ви звучи като пълни глупости и в момента се питате защо въобще ми говори за такова нещо този човек. Смисъл, няма нищо мъдро в цялото нещо. Тук идва мъдростта всъщност. Факта, че се е разляло кафе е защото чашата била пълна с кафе. В този смисъл нещата, представете си следното, бутате се в някой и той почва да ви се развиква много силно. Почва да ви обижда, да ви бута, да ви бие, може би. Това не е само защото сте го бутнали. Да, в някаква степен сте виновни за това, че сте го бутнали, разбира се, трябва да се извините на човека, надявам се, че сте го направили. Хубаво е да се извиняваме. В истина, факта, че е излязло от него гняв, че са излезли псовни от него към вас, това е защото този човек е бил напълнен с гняв изначално. Ако беше напълнен с любов, щеше да не му пука толкова много, че сте го бутнали, щеше да ви каже нещо мило. Ако беше човека пълен с спокойствие, това въобще нямаше по никакъв начин да го мръдне емоционално, че сте го бутнали. Напротив, щеше да му стане може би дори смешно, че това му се случва в деня. Няма значение, просто поредното нещо. И то е нищо, едно бутане. Човекът е бил пълен с спокойствие. Но точно това е всъщност мъдростта. С какво сме пълни ние? Тук ви заканвам да помислите, да се запитате за себе си и да направите една ретроспекция в такива ситуации, където може би някой ви е бутнал, или може би нещо стресово се е случило на работа. Как сте реагирали? Реагирали ли сте с любов? Реагирали ли сте с спокойствие? Или сте реагирали с гняв? Или сте реагирали супер притеснени и с страх какво ще се случи след това или нещо такова? Как реагирахте? Как реагирахте показва с какво вие сте пълни. И това е изключително важно. От една страна, това е страхотен показател за самите вас да разберете дали си пълните живота с любов, дали си пълните живота с радост, дали си пълните живота с спокойствие или пък си пълните живота с страх, си пълните живота с стрес, си пълните живота с гняв. Това е готина мярка, готин начин да разберете с какво ви е пълен живота, начинът по който реагирате в такива ситуации. Това е много важно, защото това с какво сте вие пълни, какво си пълните живота, това ще изливате и върху собствените си приятели. Когато те не свършат нещо както ви се искало, какво ще се излее върху вашите приятели? Това, с което сте пълни вие. С стрес, с гняв, с любов, надявам се. И това ми е идеята. Затова е толкова важно всъщност да разберете с какво си пълните живота, защото съм сигурен, че ви се е случвало, но може би не сте разбрали, че ви се е случило. Моменти, където сте се обидили на някой или сте прекратили някое взаимоотношение рязко, защото човек е направил някаква грешка. И сега, ако това е някаква системна грешка, за която сте говорили хиляди пъти и сте работили заедно да я оправите и в един момент просто се разбрал, че човека не иска да я оправи тази грешка, иска да я прави цял живот върху вас, тази невидна грешка, добре е, че сте се разделили.
Ама ако е било просто грешка и вие много остро сте реагирали и сте си прекратили взаимоотношенията с този човек, тогава е съвсем възможно да не е бил толкова виновен човека за това, че сте си прекратили взаимоотношенията и да не го е заслужавал толкова много, колкото просто, че в този момент, в този период от живота ви, вие сте били много стресирани, много ядосни за нещо друго и просто цялото това нещо се изляло върху този човек, който в този момент просто е направил нещото, което е било черешката на тортата и ви е накарал да избухнете. Спомнете си, може би, със сигурност имате някакви такива моменти в живота, където просто дори сега си спомняте как съжалявате, че сте се развикали на този човек или съжалявате, че така сте реагирали в тази ситуация и прочее, и прочее. Това е всъщност с което сме пълни. Това е един много хубав начин да разберем с какво сме пълни в живота си. И за това е важно, нали, от една страна да знаеме за самите себе си, за да знаем какво имаме да оправим, защото ако живота ни е пълен с гняв, с страх, с стрес, това е нещо, което трябва да оправим. Смисъл, това не е пълноценен начин на живот. Сигурен съм, че се съгласявате, нали? Но и за другите е важно, за тези, които са около вас е много важно, защото именно това, което сте си пълните живота, то се излива върху тях в един момент. И съм сигурен, че вие не бихте искали да излеете нищо, освен любов върху своите близки и приятели. Третата причина, преди която е изключително важно да знаем с какво сме пълни, е защото това, с което сме ние пълни, това ще привличаме в живота си също. Защото колкото и да слагате добра маска върху себе си, че сте спокойни, чил хора, или че сте много пълни с любов и еди какво си, не се залъгвайте. В смисъл, всеки адекватен човек, който е живял на тази земя поне 20 години от живота си, перфектно може да разбере, че всъщност сте развалина от стрес, кълбо от страх, а не спокойствието, което искате да му продадете, че вие сте, или любовта, пълни с любов човек, който опитвате да му покажете, че сте, докато всъщност във вас има именно страх и гняв. Никой не залъгвате и дори да залъгвате някой, това е до един момент, докато нещо не ви блъсне в живота и не си разлеете това, което сте вие върху него. Може да не е директно върху този човек, да не разлеете това, което имате в себе си точно върху този човек, но да го разлеете върху друг и този човек, който сте лъгали до сега, ще го види това и ще разбере кой сте. Това е едно от нещата. Но другото нещо е, че освен, че хората много добре виждат какви сте всъщност, колкото да опитвате да го прикриете, другото нещо е, че просто хората, които търсите да вкарате в живота си, те няма да искат да ви вкарат вас в живота си. И това е много просто, защото отново те виждат с какво сте пълни. Ако сте човек пълен с емпатия, ще привличате хора, които са пълни с емпатия. Ако се чудите защо в живота ви няма хора пълни с емпатия, а може би има точно противоположното на това, то вероятно е именно защото хората, които са пълни с емпатия, ви виждат за човека, който сте, който е празен от емпатия, да речем, нали, в крайността да го кажем, и буквално виждат серийния убиец, който сте, а не емпатичният човек, който те желаят до себе си. Нали, предполагам, всички желаеме някакво поне средно ниво на емпатия да имаме в хората, които са около нас. И по същия начин, даже и още повече, емпатичните хора търсят емпатични хора, а не неемпатични хора. И се страхуват от неемпатични хора. И те много добре виждат от поведението, от реакциите, кой е емпатичен и кой не е емпатичен, и бягат с 300 от всеки, който му липсва каквато и да е емпатия. Просто защото, както казах, този човек на тях им изглежда като серийни убиец. В смисъл, те са едни такива топли, пълни с любов меченца, а пък от другата страна ги гледа някакъв, който се представя за такъв, ама всъщност виждаш как буквално лед се формира върху кожата му, защото е толкова студено кръвен, че дори през лятото
може да му се замрази кръвта. Това са, разбира се, преувеличение на нещата, но общо взето е точно така. В смисъл, това, с което сте пълни вие, това и ще привлечете от другата страна. И това, с което не сте пълни вие, няма как да привлечете от другата страна. И да, по принцип се има едно такова казване, че противоположностите се привличат, но бих казал, че това е изключително рядко и в по-голямата си степен е невярно. Да, вярно е, че е възможно вие като, ако сте много неемпатичен човек, да привлечете емпатичен човек. Това е възможно. Възможно е, защото подсъзнанието на другия човек, който е с висока емпатия, ще му казва, че всъщност има нужда да се балансира малко и подсъзнателно ще търси именно неемпатичен човек. Много е парадоксално това, нали? Но е вярно и е възможно, но е голяма рядкост да се случи. Обикновено, чисто съзнателно, никой емпатичен човек няма да се избере неемпатичен човек. За партньор, за приятел или за каквото и да е. Чисто съзнателно говоря. И сега четвъртото нещо, поради което това е изключително важно, е защото това, с което сте вие пълни, такава и среда ще създавате. Представете си следното, със сигурност сте го правили, да речем сте на някоя планина и извиквате ехо. И с какво става? Чува се ехо. По същия начин е всъщност и в живота. Когато сте пълни с любов, вашите поведения, реакции, цели, всичко, то създава атмосфера на любов. Това, което сте вътре вие, си представете, че общо всеки ден го извиквате на пълен глас, за всички да чуят, колкото и да опитвате да го криете. И всички чуват хем това, което вие викате, хем ехото, т.е. средата, която си създават за себе си и за другите около вас. Затова също е изключително важно да знаеме всъщност с какво сме пълни ние. За да знаеме всъщност средата, която създаваме, каква е. Да не се чудиме защо хората ни избягват. Сигурно е, защото създаваме супер негативна, токсична среда. Никой не иска да седи в среда, където ехото е постоянно повтаряне на някакви кофти неща от сорта на не мога, недостатъчен съм, мразя е това и онова, мразя онова и това, ненавиждам го онзи и твърде много ме мързи да направя това и това. Такива неща. В смисъл, никой не иска да седи в такава среда. Дори сигурен съм, самите вие, които сте негативни и създавате такава среда, дори самите вие, като го чувате това и знаете, че не искате да сте в такава среда, не искате да сте сред такива хора. Напротив, искате да сте в среда, където се говори за смешки, се предават мъдрости, се говори за надежда, говори се за оптимистично бъдеще, да речем, за развитие, за градеж, всякакви такива неща. Каква е средата, която вие създавате и с какво сте вие пълни, че създавате да е такава среда? Внимавайте, защото с това, което сте вие пълни, това ще излеете върху близките си, приятелите си. И също така, това е средата, която създавате за тях, в която те живеят заедно с вас.